Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Часът на кмета на регионална телевизия Добрич. Гост в студиото ни днес е кметът на община Шабла, господин Мариан Жечев. Здравейте! Здравейте! Каква година изпращате, господин Жечев? 2019-та беше добра година за община Шабла, за всичко, което успяхме да реализираме през тази година. То беше започнато доста по-отрано. Още неща бяха започнати в началото мандата, после в следващите години, но 2019-та беше годината, в която реализирахме много от нещата, които си бяхме начертали като работа. Можем ли да откроим акценти? Да, не само в инфраструктурата свършихме добра работа. Мисля, че с дейности по инфраструктура показахме точно какво реално на хората, какво можем. Най-доброто, което свършихме, може би, ремонта на спортната зала като обект, да го нарека. Но има много неща, които не са пряко свързани с инфраструктурата, по-скоро са неща, които задължително трябваше да бъдат свършени в администрацията. Много съм доволен от това, че стигнахме до промени в закона за туризма в областта за свободното къмпингуване, че там вече има промени. И някои от нещата, разбира се, предстоят, но крачката напред вече е направена. Това, което ви създаваше, е огромен проблем. Да. Всички, които живеят по територията на Бреговата ивица на Черно море, в Крапец, Доран, Кулак, в Езерец, Тюленов и Шабла, разбира се, проблемът беше много сериозен. И се надяваме, че от следващото лято вече поетапно ще започнем да го решаваме в полза на нашите съграждани, разбира се, за да не бъдат ощетени те, защото на практика такъв беше проблем. Но много важна стъпка също беше и обсъждането и приемането на екологичната оценка, всъщност оценката за въздействие върху околната среда на общия устройствен план, нещо, което изоставаше почти 10 години. В тази 2019 намери своята реализация. Мисля, че до края на тази година няма да е възможно приемането, но в началото на 2020 година ще стигнем до приемане на общия устройствен план на община Шабла, нещо, което е особено важно за бъдещето на общината, за това какво, как, къде ще се случва, откъде ще преминават основните комуникации, било то ел, пътища и така нататък. Много важен документ за общината. Това също го свършим през 2019-та и това са част от нещата само по които работихме и се случиха през 2019-та. Важното през 2019-та бяха и местните избори. Оценката на избирателите така определям за себе си като добра и тя пък в същия момент е заявка за много по-големи очаквания от населението, които пък ще изпълняваме в следващите 4 години. Като заговорихте за местните избори, 8 от съветниците са от ГЕРБ в Общинския съвет. Как ще работите с новия Общински съвет? Това не ви ли дава прекалено голям комфорт? Вижте, това колко са от определена политическа сила, за мен не е чак толкова важно. Важното е да успея да убедя всички общински съветници в правотата на решението или в правотата на политиките, които изпълняваме в администрацията. И в тези си решения общински съветници да бъдат убедени. Не е винаги, разбира се, да гласуват така чисто механично за предложението на кмета, а просто да сме го обсъдили, да сме стигнали до вярното решение. Аз винаги съм подлагал на обсъждания решенията, винаги съм се вслушвал в предложението на общинските съветници, в техните мнения, аргументи и така нататък. Даже съм правил и стъпки назад и в предния общински съвет. Така че и в този, мисля, че не толкова комфорт, колкото по-скоро така, една по-работна обстановка ще има в този общински съвет. Председателят на общинския съвет е от БСП, всъщност от тримата съветници, от общо 12 от БСП. Председателят е избран да е точно от БСП. Това като реверанс ли е към тях? По-скоро споделен на отговорността за управлението на общината, така че с този
с този избор, мисля, че общинските съветници взеха правилното решение да има споделена отговорност между всички. Както в изпълнителната, така и в законодателната власт. Какви са резултатите от туристическия сезон? На фона на резултатите, които се отчитат за летния туристически сезон в национално ниво, при нас нещата са доста по-различни. Предвид това, че почти през целия туристически сезон, който така, успяваме да удължим вече в няколко години подред, той да започва по-рано в лятото, през юни още и да продължава до средата на септември. В най-активните месеци юли и август 100% заетост на базите беше така, мисля, добър резултат за всички. Продължавам да работим в тази посока. Туризма е отрасъл, който има какво още да даде на община Шабла, а и общината има какво да даде на отрасъл. И натам са насочени надеждите за развитието на общината, за да можем да създадем и съответно качествени, добре платени работни места, което пък е предпоставката да се борим с основния сериозен проблем – демографията. Предвиждате ли разширяване на легловата база? Ако не конкретно вие, то като община да създадете условия, както казахте, да привлечете инвеститори? Аз казах, че общ устройствен план е важен документ. Именно. Този общ устройствен план казва къде могат да се случат нещата. Има много инвестиционни намерения, които чакат именно общ устройствен план да влезе в сила, за да могат тези намерения да намерят съответно и реализация. Мисля, че те първо община Шабла ще търпи развитие в тази посока с увеличаване на местата за настаняване, с увеличаване на местата за морски туризъм, с увеличаване на местата и за орнитологичния и ловния туризъм, който пък ще се случва евентуално през зимата. Така, къде най-вече виждате потенциал? Потенциал е на вече урбанизираните, да ги нарека, територии по бреговата ивица на Черно море, в така речения къмпинг Добруджа, който вече е селищно образование с решение на Общински съвет от миналата година. Също така в района на Доранкулак и основно в село Крапец и така, териториите около Крапец. Предвид това, че и там са най-сериозните плажни ивици, които имаме на територията на нашата община. Те не са никак малки. Разбира се, не подценявам потенциала на Тюленово, който така искаме да развием в южна посока. Там има цял квартал, който е в границите на населеното място. Не е разработен. Ние направихме така едни стъпки по отлагането на този квартал в кадастъра, евентуално неговото развитие за в бъдеще. Също така района около Фара на нос Шабла, около строящата се към момента естакада, около крепостта Кария, която е в същия този район. И друг обект, основен като туристическа атракция, обект, по който работим и към момента, заедно с община Черновода от Република Румъния по проект Интеррег България-Румъния за социализация на селищната могила на големия остров в Доранкула, към улетното селище, което е над 7000 години. Мисля, че този обект е и обект от световно значение за културата и археологията. Там може да бъде оформен един туристически продукт, който не само да популяризира общината и да носи съответно приходите, които всички очакват. Естакадата. Като че ли до сега вече трябваше да приключи този... Естакадата е един обект, който не веднъж сме коментирали, че е обект от национално значение, обект, който се финансира от националния бюджет, чрез държавното предприятие Пристанищна инфраструктура. Доволен съм от темповете, с които се развиват дейностите в последните няколко месеца.
по-малко от 100 метра остават за завършването и почти две трети от работата е завършила. За съжаление, ние сме само страничния наблюдател. Не съм в кухнята, може би от възложителя държавното предприятие пристанищна инфраструктура могат да кажат повече, но видимо така, строителните дейности са в по-напреднала фаза, отколкото бяха в предишните години. Имаше доста застой, доста забавения. Разбира се, и трябва да оценяваме това, че се строи на море, че метеорологичните условия са много важен фактор. Предвид това е, че вече и дълбочините са малко по-сериозни към края на естакадата, вътрешния край на естакадата, така че... Каква е най-оптимистичната прогноза? Ще може ли да бъде завършена през 2020 година? Не мога да преценя, но наистина работата, която се вижда към момента, е, може би през 2020, но така е реализиран срок. И като говорим, обект. Да, и за Кария, която е в непосредствена близост, и така или иначе вие искате да го промотирате като общ туристически продукт, там ще продължите ли да финансирате? Абсолютно. Ще продължим с финансирането както на разкопките в Дуранкулак, за които коментирах, така ще продължим с разкопките на Кария, съответно консервацията на крепостта и нейното експониране за широката публика. Мисля, че заедно с музея работим прекрасно на този обект. Големият проблем остава към момента строителството и строителната техника, която е разположена на терена на археологическите проучвания, но това с времето би следвало да се реши като проблем и наистина крепостта Кария да получи своята социализация. Все пак е единствената запазена крепост по цялото Черноморско крайбрежие, която все още може да се види нещо от нея. И е интересен археологически обект като цяло и за региона. Много история има в този обект. Към момента са разкопани няколко пласта, като последно през това лято екипа на Регионалния исторически музей стигна до основите на стария град Кария, който е преди 200 години, преди новата ера създаден. Така че има какво да се види там като историческо напластяване, като градежи от доста сериозен период от време, над 1000 години поетапно. Като говорите за разширяване на туристическия сезон, успешно приключихте един проект. Той беше започнат като даровете на земята. Тая година вече включихте и морски дарове. Надявам се, че не приключва и идеята ви с приключването на проекта. Тоест, това ще продължи и ще бъде устойчиво в бъдеще. Празника на плодородието имаше своето пето или шесто издание, ако не се лъжа, в септември тази година. Да, тази година намерихме едно допълнително финансиране, съчетаване на популяризирането на консумацията на риба, рибни продукти и продукти от аквакултури с този наш празник. Мисля, че беше успешно реализирана тази идея и наистина се получи прекрасен празник. Предвид това, че вече толкова години го правим като празник, сме си дали заявката, че това няма да бъде последния. Напротив, ще търсим варианти за още по-голямо популяризиране, още по-мащабно провеждане на този празник. Има идеи за превръщането му в фестивал, но мисля, че с времето и с силите и средствата, с които разполагаме, разбира се, не са на последно място, ще го утвърдим като наистина празник, който се празнува от всички, не само от жителите на общината. Казахте, че настоящата година, която вече си отива, е била добра за община Шабла. В финансово отношение каква беше? В финансово не чак толкова добра. Изпращаме година, в която отново имаме неразплатени задължения, които не са никак малко. За нашите обеми такива средства от порядъка на между 300 и 400 хиляди не са никак малко. Те толкова бяха и миналата година, която до някъде може би внася някакво успокоение, че не сме ги направили повече, но
предвид разчетите за следващата година, мисля, че една такава задлъжнялост няма да има затормозяващи за общината в така, въздействие. Към кого основно са тези задължения? Различни са задълженията, за които коментирам. Най-голямото, което разбира сме, поели ангажимента към община Балчик да изчистим. В момента дължим около 90 хиляди лева. Миналата седмица платихме около 20. За претоварната станция? За всички дейности на претоварната, включително и отчисленията, които пък община Балчик трябва да плаща на община Добрич. И имаме известни затруднения в това, в тази посока. Но мисля, че от какво следващата... са породени тези затруднения? Затрудненията основно са в неритмичността на постъпване на средствата от такса смет, което ни затормозява основно. Имаме много недобори в това отношение. Има много имоти, които дължат такса смет и собственици, но в същото време са примерно фирми, които са изпаднали в несъстоятелност. При тях текат процедури по оздравяване или ликвидация. Съответно, тези средства ще постъпят при нас в един последващ етап. Това е една от причините да не коригираме и таксата смет за следващата година, защото имаме несъбрани средства, за които трябва да се съберем през 2020 година. Казахте, юридически лица основно са длъжници в това отношение. Да, основно. Какъв е процента на събираемост на такса смет? Не мога да кажа към момента. С точност, със сигурност е някъде между 70 и 85% на годишна база, най-вероятно ще излезем на 85% събираемост, което... Ще се справите ли с оглед на това? Казахте, няма да повишавате таксата, но за сметка на това пък се повишават отчисленията от 45 лева на тон, ако не се лъжа, 97 ли стават? 60 за нас, така. Да. Има наистина сериозно увеличение на отчисленията, които се предвижда поне да има такова, въпреки че все още вървят разговори между Национално сдружение на общините и Министерство на околната среда и води за промяна в наредбата, но за мен по-важното, независимо, не че не е важно какъв е размера на отчисленията, но по-важното е да направим друго, да променим вида на отпадъка, да променим и обема на отпадъка, който стига до претоварна станция Балчик и до съответно депонирането му в регионалното депо в Стожар. За мен разделение отпадък е по-важно. За мен по-важното е биоотпадъка, за мен по-важното е като цяло генерираните отпадъци да намалеят. Защото тези отчисления, които говорим, те не се дължат за разделния отпадък. Тези отчисления не се дължат за биоотпадъка, който може да бъде компостиран даже в домовете ни и това пък съответно би намалило количеството отпадъци. В тази посока ще работим в община Шабла за въвеждане на разделно събиране с закупуването на жълти контейнери и съответно работа по ликвидиране на отпадъците от типа био, които могат да се компостират, които могат да бъдат използвани повторно като цяло, за да намалим количеството отпадъци. Това е големия проблем. Разбирам и политиката на Министерството на околната среда, че тези средства, колкото повече стават, те толкова повече, чисто механично, чисто финансово, чисто принудително, да кажем, ни карат да стигаме до тези мерки, но тези мерки са правилните. Колкото по-малко отпадъци генерираме, толкова по-малко ще плащаме. Има ли към момента населени места, в които е въведено разделно сметосъбиране? Не, има частично въведено разделно сметосъбиране в Шабла, като основно от фирмите, които изпълняват дейностите по отпадъци от опаковки, както и въведохме в тази година така наречен кафеви контейнери за биоотпадъци. Какви са резултатите от това, от тази първа крачка? От тази първа крачка големия проблем първо е, че трябваше да научим хората да изпълняват дейностите. Мисля, че към края на годината вече се вижда, че отпадъка става все по-чист в
кафевите контейнери. Говоря за останалите тези, които се обслужват от външната фирма, която обслужва контейнерите за опаковки. Мисля, че там вече нещата са изцяло изчистени, като качество на отпадъка, който се изхвърля в тези контейнери. Така че смело мога да и предлагам на Общинския ни съвет в таксата смет да бъдат включени средствата за закупуване на съдове за отпадъци. Убеден сте, че този ефект може да се мултиплицира на всички населени места. Абсолютно какви средства ще са необходими обаче? Значи, на първо време работим в Шабла с жълтите контейнери, като закупуваме 1000 броя контейнери за обща стойност около 50 000. Разбира се, след провеждането на процедурата ще стане ясно колко точно са. Но започваме с Шабла и това ще бъде една от основните ни задачи в тази област в следващата година. Да променим процента отпадък, за който дължим отчисления. Това ще бъде в полза не само на нас, на гражданите на Шабла, и като цяло на регионалната система за управление на отпадъци. Когато носим чист отпадък, готов за преработка на регионалното депо в Стожер, в претварна станция в Бълчик, по този начин облегчаваме цялата система. И в тази посока трябва да работим всички общини за това, че отпадъците са много. Фактът е безспорен предвид и това, което беше споделено от председателя на регионалното управление сдружение на отпадъците за нашата област, че не изпреварва темпа на генериране на отпадъците и съответно депонирането му в клетки на регионалното депо в сравнение с предвижданията, което така е тревожен факт. Да, вярно ли, че едната клетка вече е почти запълнена? Не знам, не мога да кажа. Добре. Предвиждате промяна в наредбата за местните данъци и такси, подложили сте я на обществено обсъждане. Разкажете малко повече за това. Какво ще се промени и какво го налага? Променяме единствено данъка недвижими имоти, данъка, който всички собственици държат върху собствеността, която притежават. От 2008 сме правили тази корекция. Община Шабла, след като населението ни падна под 5000 души, минахме в по-нисък функционален тип населено место, съответно и данъчните оценки паднаха доста на имотите. И в тази връзка целим точно това компенсиране, да успеем да повишим малко прихода от данък недвижими имоти, като общото изравняване с, ако бъде прието от Общинския съвет, разбира се, тази нова ставка на данък недвижими имоти от 3,1 промила на 1000 данъчна оценка, мисля, че увеличението като абсолютна стойност ще бъде между 40 и 50 хиляди лева с реално събрани, което на общия фон на бюджет не кой знае колко, но пък имаме нуждата от допълнителни приходи в общинския бюджет. Търсим ги под всякакви форми и с така, управление на собствеността и с привличане на допълнителни средства от централен бюджет, примерно. Но истината е, че лошата демография, а голямата част от държавно делегираните дейности са обвързани чисто финансово с демографията, било от детски градини, училища, здравни услуги и така нататък, не достигат като финанси субсидиите, които предоставя държавния бюджет. Затова се налага много да дофинансираме. Дофинансираме държавните дейности в детски градини, в здравеопазване, дофинансираме общинската администрация. Навсякъде добавяме повече от средствата, колкото ни се предоставят от държавния бюджет. И това е големия ни проблем като цяло. Един от тези източници се надяваме да бъде и данъка недвижими имоти, като изцяло средства пък там ще насочим към капиталовата програма, които средства насочваме иначе от други приходи. Разчитаме на капиталова програма над половин милион, това, което можем да дадем от общината, разбира се, като държавната субсидия е почти 400 хиляди, около 100 хиляди ще бъдат предвидени от бюджета на община Шабла за подобряване на средата, в която живеем всички.
Какъв размер на бюджета се очертава за следващата година? Ще има ли ръст спрямо настоящата? Ръстът, да. Най-малко държавните субсидии са увеличени. Аз разчитам на бюджет между 5,5 и 5 милиона и 700 хиляди лева. Надявам се, че това е така цифрата, която ще се въртим. Да не е по-нисък, но пак сметките ще покажат. Но пак казвам, че колкото и трудно да е, все пак този бюджет работим. Той не може да бъде кой знае колко попроменен. И трябва да се разполагаме до там. Да не спадаме в абсолютна задлъжнялост и съответно пък да не допускаме намаляне или влошаване качеството на някои от услугите, които предоставяме. Какво ви предстои в най-близък план? В най-близък план, освен приключването на тази финансова година и началото на следващата финансова, имаме така голямата амбиция да кандидатстваме с един сериозен проект пред предприятие за управление на дейности по опазване на околна среда за подобряване работата на пречиствателната станция в Шабла, съответно и с частично изграждане на канализационна мрежа. Това ще възложим съвсем скоро като проектиране и съответно в началото на следващата година ще кандидатстваме пред предприятието. Надявам се, че като община, която е поставена като под особен надзор, предвид това, че сме морска община, предвид това, че голяма част от територията ни е в зона Натура, включително и пречиствателната инстанция за устава в зона Натура, мисля, че проектът ни така е конкурентен и ще получим това финансиране и поетапно да реализираме този сериозен проблем, който стои от години, а именно непречистените или малко пречистените води, които се вливат в дренажния канал край Шабленско езеро. Казахте и канализационна мрежа ще бъде изградена? Да, ще подобрим условията в тази посока, защото пък има наистина територии от града, които вече изнемогват от това да бъдат на септични ями, защото те вече не попиват или са в такива почвени условия, че въобще няма попиване при тях. И реално почти няма решение вече, освен разширяване на канализационната мрежа, този проблем. Добре. Благодаря ви много за това гостуване. И аз благодаря.